course is not easy to concentrate for the game, but it's good that in our team we are keep going to be calm and to focus on the game tomorrow, how we are going to look. And about the Hungary team, of course, it's an experienced team with good players. We play in a Puskás Arena. We didn't create a lot of chances there, and we lost the game 3-0. But I hope tomorrow to change that thing and to create more situations to finish the game and to go out of the game with proud heads. Колегата от Унгария зададе два въпроса. Колко трудно беше да се концентрирате върху предстоящия матч предвид ситуацията? Отговорът на Кирил Десподов, разбира се, че не беше толкова лесно, но важното е, че успяхме да запазим фокуса си и в крайна сметка мислим изцяло за матча утре. Втория въпрос беше свързан с мнението на Кирил Десподов за селекцията на Унгария. Това е един опитен отбор, има добри футболисти. Когато се срещнахме в Будапеща с този отбор преди няколко месеца, не успяхме да създадем много шансове и се надявам утре ситуацията да е различна, да успеем да имаме своите възможности и да излезем от терена с високо дигнати глави. Ами, аз ще бъда кратък, той тренера каза повечето неща. Аз ще кажа, че със сигурност всички ние сме хора, нали? Четеме всичките какво се случва и така в началото на лагера нормално е да имаше така питания, нали, да се чудим къде ще играем и така нататък. Определено така се успокоиха нещата, треньор имаше разговори с нас, така успокои отбора. Най-важното е да се, нали, беше да се концентрираме за матча утре, как ще изглеждаме ние на терена. Да, наистина няма футболист в света, който да иска да играе пред празни трибуни, но ние трябва да се абстрахираме и така да се концентрираме как ще изглеждаме на терена, нещо, което не зависи от нас. Все пак ние играем за България и трябва да излезем утре да играем с чест и достоинство и да излезем така от матча с високо дигнати глави. Но всички ние в отбора в момента, отбора е спокоен, това, което мога да кажа. Може ли обаче под това да ви елиминира всякакво време на вас от задължителни резултати и в края на годината срещу най-силните отбори в групата, пък да постигнем и победа на НФР? Ами, ние, аз това казах и в началото, както и треньора каза, да излеземе с достойно издигнати глави от тези два мача. Така е, няма какво да губиме. Най-важното е така да излеземе освободени всички, нали, в отбора, да излезем освободени, да изпълняваме нещата, които иска старши треньора, да следваме плана и аз мисля, че така тези два мача ще се получат нещата и ще, така ще излезем с достойно дигнати глави, нали, и от двата мача и определено всички го искаме да излезем с победа и в двата мача. Ще направим всичко възможно, това е ясно. Пори на въпроса. Не, няма, не е сериозно да коментирам това нещо, къде виждам разлика и така нататък, така че този въпрос ще го пропуснем. Със сигурност и към двамата треньори всичко позитивно, което ще кажа и ще бъда искрен. Аз никога не съм работил с господин Илиев, така радостен съм, че сега ще работим заедно за бъдеще и се надявам да имаме много успехи всички. Това е.